Дами и господа, този поздрав е специално направен за Сейнур Тигара, за неговата кралица Айсел и най-важните хора в живота Айшенур Бейдат и Гюлтен да са живи и здрави, неговата фамилия Яшарови от село Рач. Тази песен е за вас, от село Рач поздрав давам аз за Сейнур Тигара, човек уважаван с фамилия Яшарови, силни най-голямата фамилия. Вали гърми за Сейнур Тигара, пак му върви, ефтино купува, скъпо продава, чува се в Северна и Южна България. Говори се навсякъде, Сейнур Тигара е най-големият. От село Рач всичко сам си е постигнал, сам се е издигнал, има семейство, къща като палат и най-красиви двери. Гърми за Тигара, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, чува се в Северна и Южна България. Чуй какво се говори, Сейнур Тигара е име, което се помни